Ако желаете да си закупите супер чашка на супер цена, изцяло по ваш вкус и дизайн, или искате да направите оригинален подарък на скъп за вас човек и да го накарате да се почувства специален, или просто имате любим изпълнител, песен, футболен отбор, актьор, влогър и прочее. В такъв случай не го мислете. Чаши по поръчка Даная ще се погрижат за това и ще изпълнят всяко ваше желание. Вземи своята супер чашка на супер цена. Вие изпращате снимката, която желаете да е на чашката, и вие изпращате текста какво искате да пише на нея, а ние я изработваме до 3 работни дни. Поръчай си сега твоя модел, изработен изцяло от теб и твоето въображение. Линк към страничката ни ще има долу в описанието. А сега по същество преминаваме и към клипчето. Приятно гледане! Здравейте, приятели! Няма как да не направим и ние едно малко по-различно видео, свързано с истинския бум в YouTube и изобщо топ премиера за България, а именно зашеметяващия хит на Гери Никол и 100 кила, носещ името "Направо ги убивам". Преди да започнем с клипа, далеч не се оправдавам, но искам да кажа, че симпатизирам на това успешно, младо, нахъсано, борбено и талантливо момиче. И страшно много харесвам всичко, което тя прави, защото това си е именно X-фактора, за който говорим. Допреш се до нещо и хоп, то става тотален хит. Това видео е направено с цел забава, а не хейт. И се надяваме да сте широко скорени, както и самата прекрасна Гери. Ще ви покажа 5 момента, които ми направиха по-специално впечатление и реших да направя именно на тях клипче и да ви ги покажа. Забелязахте ли това странно явление? Защо по дяволите и какъв е смисълът на това да използва главата на безпомощните мъжлета за полилей и да ги захупи и метне отгоре? Необяснимо е, нали? Почти колкото това дали има живот извън земята. За жалост ще си остане пълна мистерия, както за мен, така и за вас. Затова хайде към номер 4. Балоните са вече от живелица. За къде е едно яко, изискано и грандиозно парти без домашни добитъци? В случая се натъкваме на коза с проблеми с алкохола явно, а по-натам във видеото се запознаваме, макар и виртуално, с надрусано прасе с рокца. Как ще коментирате? Дори и в приказките го няма това, нали? Определено Гери Никол пише история. Кажете, има ли уловка да сложиш Бански с Боб Марли на него? Всички знаем неговата история и с какво предимно той се слави и с какво свързват повечето хора името му. Въпреки че в песента през цялото време се пее за павкане, свиване и чертаене на ученички и се подразбира, но все пак Гери може да има предвид чертане с транспортир, например, и въобще да не е свързано с Боб Марли. Нека обсъдим 3 визии от клипа на Гери. На тази сякаш по-приляга да отидеш с нея на голф, но не и в училище. На следващата с костюма в червено, първо има каишка колан на челото, ушички на главата, коса като тюрбан, подобие на намордник на шията и конуси на гърдите. А на третата с перата подражава на лебед или може би на по-пухест паун. Какво мислите вие и коя ви допада най-много, ако има изобщо такава?
Няма човек, който да е гледал клипа и да не си е задал въпроса: защо в Купа, божичко? Гери, защо избра точно Купа? Има и други опции или в нейния случай локации, като херметическа тенджера, кофичка от пясъчник, бидон, цистерна и дори контейнер. Щеше да е много по-ефектно и различно, а всички знаем, че тя се стреми именно към това. Само да вметна, че на места в някои кадри купата ми прилича на пепелник, а на вас. Това беше за днес. Искрено се надявам клипчето да е било прието с чувство за хумор и с усмивка, защото това е целта. А аз лично, докато го правех, се забавлявах доста. Отново казвам, че не е направено с цел да обижда, а да предизвиква позитивни емоции. Харесвам Гери, харесвам и Никол. Абе, харесвам ги и двете. А плюс това харесвам и творчеството им. Така че спокойно не се палете, защото няма за какво. Желая ви едно впечатляващо, топло и слънчево лято. Може да се абонирате и да цъкнете камбанката. Бъдете здрави, усмихващи се и добри. До следващия топ!